Почваме видео. Уважаеми съграждани, приятели, познати или просто други, в изпълнение на нашия ангажимент да проведем и да направим публичен избора за подреждането на нашата листа, с което още веднъж ще докажем, че тя е единствената гражданска листа в тези местни избори, а не е партийна. Провеждаме пред вас точно този избор. С нас са госпожа Мариана Ковачева, която ще бъде кандидат на Зелените за кмет на село Патриарх Евтимиево, и господин Генчо Сребрев, да, извинявам се, който ще бъде кандидат за кмет на село Новаково. Това са, разбира се, Мариани и Мая. Виждаме така наречените урни, които са много импровизирани. В едната има 11 листчета с имената на всеки един от нас, а в другата са номерата от 1 до 11. И, както се казва, нека избора започне сега. Мая ще тегли. Мария ще протоколира избора. Ти ще ги четеш? Мариан ще ги чете. Така. Номер? Дамян. Чакай да видя. Номер 6. Дамян Борисов, номер 6. Да. Това е? Мая, номер 7. Мая е, да. Това съм писал, много е грозно, но е понесечливо. Мая, номер 7. Димитър. Номер 4. Геракси. Номер 5. Любимия ми номер е това. Ангел. Номер 11. Аз. Мариан, номер 2. Добре. Зависи от това гледна точка. Следващото име, Марио? Мария. Номер 3. Мария, номер 3. Как се надлиха 3, 4, 5? 6. Това е? Атанас. Номер? 10. Номер 10. На 10 по-лесно се смята. Петър. Номер? 9. Номер 9. Или обратно? Не, 9 това. Това е девятка, 100 на 100, щом съм го писал. Аз мога да ти кажа, че е 9. Така пише девятката. Павлина. Номер 1. Номер 1. Номер 7. Останаха последните. И последните е Ранчо, предполагам. Да. Ранчо. 8. Номер 8. Това беше за сега от нашите импровизирани избори. Поне трябва да сме сигурни, че бяха честни. Възможно най-честните. Много поздрави от всички ни.